В момента двата отбора изслушват националните химни на двете страни в средата на терена на стадион Комунале в Флоренция. Решителен матч за световно първенство на неутрален терен в Флоренция, Италия, между отборите на България и Белгия. Съставите на двата отбора: България – Найденов, Шеламанов, Ларгов, Вуцов, Гаганелов, Абаджиев, Жечев, Жеков, Аспарухов, Якимов и Колев. Белгия: Николай, Хейленс, Вербист, Пласки, Баре, Журион, Микелс, Тио, Стокман, Ван Химс и Пюс. Решителен матч наблюдаваме на стадион Комунале в Флоренция в присъствието на около 25 000 зрители. България срещу Белгия, трети матч от квалификациите за световното първенство в Англия. Сега нашите атакуват, топката е пред вратата на белгийският отбор. Бързо и динамично темпо в началните минути на срещата между отборите на България и Белгия на неутрален терен в Флоренция. Няма гол до сега, 0-0. Аспарухов в центъра на терена прави комбинация с Жеков. Жеков играе за първи път в националният отбор на България. Той подава вляво на Колев. Колев отново на Жеков. Жеков на Колев. След това двойно подаване. Колев е до десната на наказателно поле. Там центрира внимание, скача Аспарухов. Удар и топката е в мрежата на белгийският отбор. Гол, гол и гол! 20-та минута от започване на матча. След центриране на Колев, Аспарухов скочи над всички и с глава заби топката в долния десен ъгъл на белгийската врата. И така водим на стадион Комунале в Флоренция с 1-0 на белгийският отбор. След това подава вляво от себе си на Колев. Колев връща назад топката сега пак към Якимов. Якимов поглежда разположението на играчите. Пуска напред към Аспарухов. Аспарухов настига топката, може би много гол. Удар и гол! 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 Само за една минута и България води с 2-0. 21 минута на матча. 21 минута на матча. Решителна квалификация за световно първенство на неутрален терен в Флоренция и България води вече с 2-0 след прекрасни голове на Аспарухов в 20-та и в 21-та минута. При отбелязването на първият гол игра на българските футболисти, топката в Колев. Колев след това прави дрибъл към центъра на терена. Подава на Аспарухов, шут на Аспарухов с глава и топката среща на предишната града. След това се връща отново към центъра на терена. Белгийците се опитват да упражнят натиска на нашата врата, обаче българските футболисти са изградили една солидна отбрана, която трудно може да се разбие. И те овладяват топката. Георги Найденов и неточният мерник на белгийските нападатели опазва българската врата суха. При този резултат двата отбора се оттеглят на почивка. През второто полувреме белгийците са по-настъпателни и се опитват да направят обрат. Нашите също имат своите възможности, за да сложат точка на спора. На няколко пъти имаме късмет и противника прави невероятни пропуски. Все пак, в 74-та минута белгийците връщат едно попадение след нещастен автогол на Гаганелов. До края на срещата червените дяволи не спират да търсят изравняване на резултата. Българските футболисти обаче се бранят храбро, а вратарят ни Георги Найденов отчаива техните нападатели. В крайна сметка, воденият от Витлачил отбор удържа крехкия си аванс и успехът с 2-1 ни праща на световните финали в Англия, което се случва за втори път в историята. Стотици запалянковци посрещат българските футболисти в София. Те вече са национални герои.